Хулиганското сафари продължава с част 2, в която ще видите и останалите 12 невероятни животни, с които се срещнахме през тези 24 дни, които прекарахме в Южна Африка. Ако случайно сте пропуснали епизод 1, определено го изгледайте след като свърши това видео. В днешния епизод номер 2 от това приключение ще се срещнем с тюлени. Риси, давай, стой там, ставай там, стой! Ще открием един от най-редките африкански хищници. Ще имаме опасно близка среща с слон. Това не е реалният живот, разбираш. А на края на клипа ще поиграем гоненица с африкански пингвини. Хора, пипнахме пингвина. За да видите всичко това, гледайте видеото до края. В миналия клип раздавахме 3 страхотни африкански кукли за ръце. Ето ги и тримата победители, които печелят лъва, жирафа и слона. Честито на Стефан Василев, Даная Иванова и Наталия Шопова. За тези от вас обаче, които нямаха късмет в този гивауей, споко, имате втори шанс да тествате късмета си, и то още днес, точно в този момент, защото ще направим още един африкански гивауей. Този път за 2 DIY комплекта, с които всеки от вас може да си създаде собствена африканска играчка с плюшен пълнеж. Двата комплекта са на лъв и на носорог. Тези африкански плюшени играчки са наистина уникални и различни, защото се правят с цветни чорапи. Цветните чорапи, пухения пълнеж, конците и други нужни материали ще откриете вътре в DIY комплект. Можете да участвате само с няколко клика. Трябва да се абонирате за канала Andy Studio с камбанката, да харесате това видео и да напишете коментар под клипа. Ако пък искате да си купите една от трите ни книги, оставяме линк към сайта на Sunday Habit и нашия магазин долу в описанието. Точно в този момент тече период на приордър или предварителни поръчки, тъй като книгите бяха напълно изчерпани. Първата ни книга Да си дете е яко е по-скоро автобиографична. И ще ви разкажем за историята на канала, как започна всичко и как стигнахме до първите 100 000 абонати. Следващите ни две книги са наръчниците за фантастични забавления, част 1 и част 2. Те са супер интерактивни и са изпълнени с игри, предизвикателства и идеи за забавления, които да пробвате във вашето ежедневие. Освен това има скрити видеа, в които заедно с Анди ви показваме как ние пробваме много от фантастичните забавления. Разгледайте трите ни книги в магазина и си харесайте тази, която ви се стори най-интересна. А сега се настанете удобно и ви пожелаваме приятно гледане на финала на това африканско сафари. Част от престоя ни в Южна Африка прекарахме в една страхотна вила до един от най-известните национални паркове за диви африкански животни, а именно национален парк Крюгер. Който се интересува, вилата, в която отседнахме, се казва Рафики Лодж и наистина беше супер, а домакините ни бяха прекрасни. Приятели, току-що пристигнахме в национален парк Крюгер в Африка. Ето това е къщата, където се настанихме. И около нас всичко това, което виждате, цялата зеленина, това е така наречения буш, където са животните, и утре ще отиваме на сафари тук в парк Крюгер. Току-що се нанесохме в вилата в национален парк Крюгер и вече виждаме диви прасета на метри от нас. Анди, какво е това зад тебе, бе, брат? Две пумби ли са това, бе? Просто е така, си се разхождахме около къщата ни в Крюгер националния парк и видяхме тези две диви прасета до пътя. Хора, ето го и следващото животно, а именно пумба. Диво прасе. Две пумби. Две диви прасета. Не знам защо не ги е страх, те въобще не се плашат от нас. О, не, едно си тръгна, бе. Обърна ни задница. Буквално в момента имам чувство, че сме в цар лъв, ама в реалния живот. Абсолютно. Е пумба. И тумба. Приятеля му тумба. Приятели, в момента буквално се намирам на 5 метра от диви прасета. Вижте ги как пасат и въобще не ги е страх от нас. Вижте как прасето е на колене. Буквално е клекнало и пасе. Уникални са. Буквално се намираме на 3 метра от истинска пумба в реалния живот. Това е диво африканско прасе. Буквално е на 2 метра от мене и седи и си яде толкова спокойно. Погледнете какви рога има. О, този се стресна. Окей. Брато,
Видя ли колко са бързи обаче? Аз си мислих, че ще ме атакува, брат. Мале, как рипна да бега едното прасе. Аз как рипнах да бягам? Просто не знам какво ще видим по-нататък, така че гледайте видеото до края, защото ще видим сигурно още уникални животни. Чао Пумба, чао Тумба, ние продължаваме напред из парка Крюгер. Хора, ето виждаме в момента и жираф, който тръгва да бяга. В момента принципно трябва сме на вечеря, защото нашите домакини са ни изготвили в къщата, обаче ние просто решихме отидем на една така привечерна експедиция и приятели, намерихме жираф в дивото, който в момента се опитва да се скрие зад това дърво и лако му хрупа листа. А до този жираф, ето там в далечината, приятели, има втори. Ето това е неговия приятел там. 5 minutes later. И докато си караме с колата, огромна стоношка. Африканска стоношка, хора, погледнете. Африканска стоношка на пътя на колата. Брато, това е огромно. Някой смее ли да го пипне? А, да бе, ти го пипни това. Брат, не мога. Я чакай да го вземем така с една пръчка, бе. Вземем за вкуси, брат. О! О! Виж го отдолу! Виж го отдолу, бе, брат! Погледни стоте му крака! Мале, какво е гнусно! Хора, елата го осветим на фаровете. Брутално! Това е уникално грозно! Аха! О, не, тръгва ми към ръката! Тръгва ми към ръката! Напада! Той напада! Атакува, той не знае къде се намира! Пърлей го, пърлей го! Чао! О, виж! Виж как се сви! Тъй като го пуснах на земята и той се сви в защитна позиция, гледайте. Погледни го, че се сви като лайно. Погледнете как се сви африканската стоношка. Още едно от животните, които трябваше да открием, е намерено. А ето верно като лайно се сви. На това му направихме дискотека от всекъде. Така, фотосесия не е виждала тая африканска стоношка. Тук караме колата и си намерихме африкански сладолет на клечка. Това е африкански сладолет на клечка. Хапни си, дай да го хапна. На следващия ден, заедно с нашия домакин и сафари рейнджър на име Рейнхард, взехме джипката и се отправихме на първото ни сафари в парка Крюгер. Вече официално сме в сафари джипката и сафарито може да започне. Видяхме някакви едри животни, сега се доближаваме да видим какво е точно това. Анди буквално си на метри от антилопите, брат. Това е стадо от импали. О, гледай как претичат! Гледай. Между другото имаме и бинокъл, с който може да гледаме надалече. Нас има стадо от импали. Гледайте какво става. Гледайте какво става там, гледайте. Ние сме заобиколени буквално. И зебрите ни посрещнаха, махайки с опашки. Гледайте какво става. В момента цяло стадо антилопи пресичат пътя ни. Виж как прескача като бамбо. Погледайте колко са много. Има и бебета дори. Виж. Погледни я там. Погледни колко са много. Hello! Ма гледай колко са бързи, верно. Ма те са пълни изтребители тия, бе. Мале. Bye, guys. Bye. Тук буквално в момента има може и 100 антилопи да има. Това е лидера. Ето го лидера. Остана, бе, да не се изплашиха, някой лъв да не идва. Толкова антилопи никога не съм виждал. Чуй. Те лаят ли, бе? А, тия се сбиха. Не, ти си играл. Айде, Анди, обратно в джипката. Събирай седалката и се прибирай. И тука при бандата. Достатъчно време прекара на наблюдателницата. Яко ли беше отпред? Много беше яко. Оле, виж го малкото. Леле, какво е сладко. Буква. Погледни, криши.
брат, направи бати кадра ти пра. Малко след това времето се промени и небето притъмня. Започва, се смрачава и е много вероятно да завали. Това обаче беше перфектния момент да тръгнем по стъпките на слоновете. Обаче ни казаха, че ако завали, има по-голям шанс да видим слонове, носорози. Защото по време на дъжд слоновете излизат навън да се разхлаждат от жегата преди това. Танка има вероятност да завали. Това се гледа къси да... В момента се насочваме към зона пълна с слонове. Слонове ли чух? Да, Криск. Току-що на нашия рейнджър му казаха по радиостанцията къде са слоновете и сега отиваме към тях. Е, току-що започна да вали. Сега ще излезнат слоновете да се разхлаждат на дъжда. Маля обаче почна яко да пръска. След малко ще ни завали много силно. Ама ние това искаме, бе, така ще излезнат всички слонове. И ние ще ги снимаме как се къпах. Оле, хора, погледнете, започна да вали. Но това е добър знак за нас. Хора, толкова силно заваля, че е време да слагаме дъждобраните. Ето го дъждобрана. Обличай се, Данка. Е, сега ще се показва от някъде. Ето ме, облякох ли го, бе? Облече се, давай. Брат, това е като някакво пончо. Това са двете крайности. Дани е с дъждобран, а Анди е навън и го вали. И с африканска шапка. Е, това е истински африканец. Готов съм за приключение. Маля, ама тука на предната седалка стана наводнение. Тука получаваш пълния експириенс. Оле. И завиваме в посока слона. Да видим дали ще го откриеме. Тука на предната седалка е абсолютен потоп. Но ще си заслужава, ако откриеме слон. Гледайте как капе от тавана. Тука си имам малка локвичка. О, ето го! Това е малко отпред. Има два! Този малък! Гледай как се кефят, бе, брат. Той единя се полива. А ето там отпред има друг. Открихме слона, бе! Брат, гледай, какво ста, Криси! Абе, къпе, това потоп, бе! То капе от всякъде, бе! Дани, ще се наводним от всякъде. Африкански титаник, потъваме! Не! Къпе, то тропически климат, бе! Обувките ми се наводниха. Ако случайно ни свърши водата, аз тука събирам. О, да, това не е лоша идея. Служихме и предния джан. О! Браво, Криска! Ето и Криси се облича. Ето, облекох се. Приятели, уникално приключение. Потоп по средата на Африка. Не съм вярвал, че ще има опасност да се удавиме в Африка. О, вау! Верно ще ни потънеме, брат. Как се излива водата? Хора, открихме слон. О, леле, е уникален. Това е черен африкански слон. Ето го слона, намерихме още един. Потоп. Грабвайте поясите. Е, гледай го колко е близо. Той седи и се къпе заедно с нас. Само, че на него му е по-готино, май. Но виж как идва и слънцето, Криси, след дъжда следва слънце. Дали ще дойде? Мале, май ще дойде при нас след малко. Виж го как па себе, гледай как си взимат тревата с хобота, бе, човек. Виж му побочето, е така си прави. Обаче са му доста по-малки бивните, отколкото очаквах. Оле, той идва при нас. В момента се храни и идва все по-близо до колата. Ето това е африканското преживяване. До нас е точно слон, който се къпе. Аз не мога да повярвам, че ние буквално сме на 5 метра от слона с джипката. Ето ни нас тук. Започва да ни има доверие, вижда, че не сме заплаха. Хора, в момента слона буквално идва към нас. Иска да се запознаем слона. Мале, идва към нас. Хора, вижте колко е близо слона до нас. Ние сме ето тук. Слона е ето тук. Приятели, слона е супер близо до нас и трябва просто да запазиме спокойствие. Сме много тихи и без никакви резки движения, за да не го оплашиме. Мале, той ще мине пред джипката.
Следващата реакция на слона беше доста неочаквана за нас. Брато, това не е реалния живот, разбираш. Ай, ще я толкова. Май не ще я го пускаме в Инстаграм. След тази опасно близка среща с слона, беше време малко да презаредим батериите и да хапнем по-африкански. Това Анди е трапезата. Некви солети, снакове, това са некви наденички. О, това изглежда много вкусно. Айде, идвайте, трапезата е сервирана. Анди, кое ти е любимото от тази сафари храна? И идвайте тук и дегустирайте сафари храна. Фъстъци, солетки некви, тук това е май сладичко нещо. Това мисля, че е с ласаби, брат. А това какво е? Това е леко сладко. Наденичка някаква. Оп, сега ще отвориме и пиенето. Не след дълго времето се поправи, слънцето се показа и видяхме още слонове. О, о, погледни къв кадър. Погледни къв кадър, паща. Човек, това е уникално. Ехе. Погледни, бе. Нема ти казвам какво виждам в момента. Леле, гледай как бута дървото, бе. Хора, в момента снимам с телефона през бинокъла и това се оказа брутална стратегия. Уникална гледка. Това е Африка в един кадър. Освен национален парк Крюгера, посетихме и още един огромен национален парк Пиланесбург. Там срещнахме още животни. Ето няколко бързи кадри от сафарито. Хора, тъкмо излизахме от парка и буквално преди да излезнеме, виждаме пред нас леопард. Вижте го в храста как се е скрил. Вижда му се само главата, уникално. Хора, буквално в дупка до пътя открихме бебе хиена. Вижте как си мърда сладко ушите и ни гледа. Вижте как някакво кученце гледа любопитно към нас. Криска! О, хиена, бебе хиена! Оп, чек, чек! Стой, излиза! Излиза! Вижте, избяга! Пресече улицата! Е, това е най-близкото до което сме. Тая зебра направо ми е на един къч разстояние. Тая зебра е леко ранена на едното краче. Борила се с някой лъв, ама оцелява. Хора, в момента сме на едно мостче над една река и чакаме три хипопотама да се приближат към нас. Ето ги е там. Приближаваме много лекичко. Ей, сега ще излезе и ще го видим хубаво. Оп! Ето го, ето го. Буквално се чува как хрупа. Открихме стадо бабуини пред нас, гледайте. Ето го, ето го, погледна ни. Ето го, ето го, ето го, идва големия. Гледай го, гледай го, гледай го. Ето го, големия павиан. Пресича пътя пред нас и отива да отбранява стадото. Ало, малкото много добре го снимам в момента. Една майка павианка почиства малкото бебе павиан. Това малкото е на масаж и на пощене. Оп, айде, стига толкова с. Хора, пред нас има слон. Буквално е до нас. Залез слънце над Пиланесбург. След престоя ни във вилата и сафаритата в национален парк Крюгер, беше време да се отправим към Южното Африканско крайбрежие и към един от най-популярните градове в Южна Африка, а именно Кейптаун. Там, на границата с Атлантическия и Тихия океан, щяхме да се отправим на експедиция в търсене на китове, тюлени. Риси, давай, стой там, ставай там, стой! Делфини. Току-що пред нас се включиха група делфини. И накрая ще играем гоненица с пингвини. Кажи на къде е твой дом.
Хора, пипнах пингвина, пипнахме пингвин. Гледайте до края, за да видите всичко това. Преди да започнем с експедицията обаче, искам да ви покажа една от най-смешните случки на това пътуване. А именно нападението на костенурките, които атакуваха хотела ни в Кейптаун. Кратко апдейт стори, костенурките нападат хотела, превземат го, вече са почти на прага на входа са и ще влизат. Няма какво да ги спре. Няма пиково, няма рецепция, те влизат. Да, влизат, абсолютно влизат. Нападението на костенурките. Костенурките влизат в хотела. Повтарям, костенурките влезнаха в хотела. Няма кой да ги спре. Костенурките превземат Южна Африка. Костенурките са вече вътре в хотела и може би отиват да играят билярд. Не съм много сигурен. Спряха да си вземат лека почивка тук на входа. И сега идва един представител на ресепшън деск, който ще спаси хотела. Ето това е супер... нашия супер герой, който ще изкара. I think they're looking for a free room. Yeah. We don't have free rooms for them. No. No free rooms. Току-що човека от рецепцията каза, че нямало място за костенурки в хотела и ще ги изкара. Няма свободна стая, приятелю. Нямало свободна стая. Ще трябва да си ходите. Съжалявам. Еми, такъв е живота. Айде. 10 дни с камили до входа и сега обратно. Еми, какво се прави? Нищо. Не, обаче те нямат, те мислят да се връщат. Не, не мога да ги изгониш така лещо. Няма приятелю. Дадоха ти утешително розичка да си хапнеш. Ето, даже още една дадоха. Ходи да дай тая на жената. Открихме и тюлен. Ура! Тук буквално на пристанището. Лежи си, почива си на плажа. Ела да свириме на африкански барабани. Само погледнете какви ногти има тюлена на плавниците, хора. Я да го пипнем. О, вау. Пипам плавника на тюлена в момента. Здрасти, я се почеше и малко. Това е неговия приятел. Can you say hi to Bulgaria, my friend? А, Bulgaria! Ха-ха, найс! О, вижте са, той ще го нахрани. Ехе! Ето Анди, тука свири на тюленски барабани. Ето ще го погаля по рунтавата кози на тюлена. Здравей, готин! О, вижте, това е ушенцето на тюлена, хора. Yeah. Това е тюлена. What's the name? Seal. Seal! Ето, това е тюлена Seal, приятели, вижте го. В момента се храни. А това е по-чистия му брат. Бегай да ядеш риба. О, гледайте го. Ето да го погалиме и него. Предупредиха ни, че този може и да хапе, така че няма да се доближаваме много до него. Няма го притесняваме, оставаме го тука да фаща тем. Стой! А ти си много бърз, бе! То като питам на куче това. Тюлен. Мале! Да. Това е тюлен и мечка в едно, брат. Погледни го, какво е рунтаво. О, този тръгва. Тръгва на някакво пътешествие. Оп! Тук има дуел, тук има борба. Току-що попитах човека тези белези на тюленчето от какво са. Някои от тюлените се удрят в перките на двигателите на лодките, а освен това се бият заедно един с друг и разбира се, може да срещнат акула. Ако се чудите какво следва сега, отиваме на лов за китове. Е, няма да ги ловиме, но отиваме да ги видиме, да направим готини кадри. В момента се намираме в един уникален залив тук в Южна Африка, на няколко километра от Кейптаун. И сега отиваме да се качваме на лодката. Пожелайте ни късмет, хора, оставете по един лайк, дано да видим китове и да си изкараме един невероятен ден тук в океана. Може да видим тюлени, пингвини, всякакви други създания. Хайде да отиваме!
лодката плуват делфини. Погледнете какво се случва. Ето ги, те са пред лодката и ни водят. Погледнете. Yes. В момента навсякъде около нас има делфини. Изглежда тук има пасаж от риби. И в момента те ловуват и се хранят, приятели. Погледнете какво се случва. Цялото небе е пълно с птици и чайки. Тук в момента се хранят птици и делфини. Буквално под лодката в момента мога да преброя 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Близо 10 делфина в момента плуват пред нашата лодка и ни водят напред. Хора, виждам. Това, което ни се случва в момента тук в Атлантически океан, е наистина уникално. А сега нека продължим напред и да видим дали мога да намерим и гърбати китове. Ето тюлен! И гледай как се хвърля на това! Цял пасаж! О, тук скочи там! Гледай, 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 гледай! Е, това е най-бруталният трип из Атлантическия океан. Абсолютно! Yes! Хора, нямам търпение просто да видиме кит и да се изкреща кит на хоризонта. За жалост, кит не видяхме, но пък намерихме дори нещо още по-рядко. Риба слънце. Хора, открихме риба слънце. Вижте я. Буквално прилича, верно се едно е сплескано от някой валяк обаче в морето. Като някакъв буклук се влади. Като някакъв вестник у водата седи сплеска на горката и се влачи. Имам чувство, че никакво усилие не влага да плува, просто се влачи по течението в залива. И приятели, завръщаме се на пристанището. За съжаление, не успяхме да видим китове днеска. Нямахме късмет. Продължаваме приключението. Беше време за финала и африканските пингвини. Но преди това намерихме нещо интересно. We have a Frenchie as well. We have the same color. He's literally the same as ours. Леле, Анди! Това е един мъничък его. Вижте, хора, намерихме малък клонинг на его в Африка. Приятели, вижте, това е един мъничък африкански его. Здравей! Oh, he's so cute. Oh, he wants ice cream. Хоп! Пингвин! Какъв си ти, бе? Ти нещо си се объркал? Приятелю, здравей! Малко си се объркал, ми се струва нещо. Да, да, на объркан пингвин ми изглеждаш. И така, най-накрая пристигнахме на пингвинския плаж. Ето ни тук на плажа в Африка. Има пингвини. Тук има естествената среда, живеят си. Това са някаква, не знам каква специална порода африкански пингвин ли е, какво е, но живее на топло. Тук с Анди на плажа на пингвините. Вижте ги как се тътрят и се чудят какво да направят. Анди, аз мисля, че тия се напекоха и искат да сянка в храстите. Буквално цяла армия от пингвини в момента се придвижва към своята къщичка. Сега ще излезнат. Това буквално ми мязат на пингвините от Мадагаскар, които в момента отидат да правят пакост. Излизат пингвинчетата. Цяла върволица пингвини тръгват по пътеката из Африка. Виж този е лидера. Опитвам се да се покаже като по-голям. Вие осъзнавате ли, че така сме на буквално един метър от диви пингвини? Погледнете ги, погледнете ги. Те са като някакви патици в парка. Век, като буквално като някаква детска градина са тръгнали на разходка. Това е детска градина пингвини. Я да ги видим къде ще се скрият. Гледай го то. Хора, погледнете ги. Ние вече стигнахме на паркинга, а те сега си отиват по къщичките в храстите ли, бе? Хайде, приятелю. Кажи на къде е твой дом.
Ето ги всички мина. Фото грай. Къде отиват тия пингвини всички? Може ли да те пипна? Оле, пипнах пингвина. Хора, пипнах пингвина. Пипнахме пингвина. Пипнахме пингвин. О, ма вие пипаме пингвин. Оле, майко. Нашата цел е изпълнена. Аз съм супер доволен. Пипах пингвин. Буквално станахме част от тяхната група. Докоснахме се до дивите пингвини. Аз викам направо да им влезем и в къщичката. Направо, да, ходим пием чай с тях. Я, къде сте, бе? Ало. Ето го. Ето го, той е в дупката си. Ето го. Вижте, това е неговия дом. Криси, ела го, виж, моля. Виж го, виж го на екрана, брат. Здравей. Ела тук, приятелю. Ето това е дома на пингвина. Влезнах вътре. Влезнах вътре. Видях по главата как се показва. Анди, ела. Влезнах при пингвина. Излезна! Тук има един много интересен знак, който пише: проверяйте под колата си за пингвини. Влизаме отдолу. Бам! Два пингвина. А сега, ако си пропуснал първа част от това африканско приключение, кликни на това видео и я изгледай. Наистина беше супер интересна и ще видиш първите 12 животни, които открихме.